Здравейте, плеери, аз съм Волта и добре дошли в 11-ти епизод, втори сезон на Волта SMP. В днешния клип аз ще ви покажа всички ферми, които имаме в нашия сървър, така че да започваме. Волт, я виж над главата ти. Истинската ли? Да, голямата. Виждам те. Хвърляш фойерверки, празнуваш честита нова година. Първото, там манджа с грозде. Между другото, тук беше гръмнал един крипър и избягаха някаква част от овцете и намаляха. Но тези овце, ако се чуете, що са във всички цветове на дъгата, освен зеленото, което се любива от кактус, аз нямам. Ги събирам за музея на Громит. Там вече между другото има около 4 картини. Ще ги видим след малко. Тук съм направил ферма за моркови, за да храня първо свинете и второ, защото морковите са страхотна манджа. Така не свинете и аз си взех моркови в същото време. Тук, между другото, имаме някакви тежки тереформации в къщите. Има по 10 милиона легла в някои. И имам бурета с разни бокуци. Тук си изхвърлям бокуците, като съм копал. Събравих най-важната ферма, между другото, която ми беше първата ферма, която не сте виждали. Я ли може да бъде? Ето тук, доста надолу е, между другото. Обаче си е доста ефективна. За левали главно използвам и е за скелети общо взето фермата. Но е най-близката до мен, въпреки че е толкова дълбоко, минава през два равина, докато стигнете до тук. Ето имам скелети, някакви кости, тук имам брони, лъкове, стрели, някакви лудници, те често са препълнени. Тук имам още един, защото трябваше да хвърля някъде работите. Имам и едно легло, тъй като не може да спите и тук. Ей тук може да дойдете и тук обсега на мобовете, нали, не ви пише, че заради чудовищата не може да спите. И после просто влизате тук и сте горе. Да, отнема време. Пак сме тук, където имам бамбук. Тук кокошките на Громит, те другите ферми за пшеница, с които измъчвам селяни. И най-новата ми ферма, това е за стринг. Ето я. Бачка ефективно. Цъкате тая китайска ръчка и почва да фарми яко. Между другото, Снупи ми помогна за нея. Той също има една такава ферма. Къде го хвърля? Секунда, хора. Не замърсявам. Безплатен трейд с вилиджерите на Волта. Аз имам двама вилиджера, които приемат за стринг да дават емералди. И доста добре даваха, тъй като добре си енчантнах и много книги събрах от селяните на Снупи на Громит, тъй като моите не дават кой знае какви неща. Имам за Fortune, Mending, Нарушение, това е за новия чук и май дишане 3, нали, за каска. Може да ви заведеме до фермите на Снупи, тъй като той има доста интересни ферми и доста от вас не са ги виждали, така че... Не и тази ферма за измъчване на... Между другото, повечето от вас са виждали тези палатки, но ето тук просто е натъпкал всички библиотекари на земното кълбо, дават какви ли не яки енчанти. Извинявай. Дават всякакви работи те пичове. Ето. И то пич, ефективност 5, някакви такива. Измъчване на вилиджери. Да, това е ферма за измъчване на вилиджери. Тук тежко рубуване. Ама дават много добри енчанти. То пича с Sharpness 5 нашия. В смисъл отсекъде яко. Не бе! За малко. Така. Хора, виждате, що не давам на Волта и на Громит да влизат. Аз предпочитам аз да трейдвам. Да, той си трейдва с тях. Мисля, че заради левалите, но както и де. Сега отиваме към фермата за айран и за крави. Значи първото, което забелязвам е, че... Громит? Да. Какво си направил с кравите, брат? Да, значи това е фермата за крави. Громит е погълнал всички крави. Бате пича дори не пита. Така. Значи, да, ние тук сме като мафия, мафиоти тук. Каквото е за другия, такова за всички. Един краде там книги, друг краде от тоня вилиджер там за стринг, четвърти за той. Тук Громит е изял кравите. Аз ги събира, Громит за какво ги уби? Бях Ама... Той винаги е гладен момчето, така казва винаги са фермите. Това тук е фермата за Iron Run Снупи. Така, тя си работи на някакви определени етапи, както виждате сега има Iron Golem.
но си е доста ефективна. Между другото, доста от Снупи взимаме целият този еран като цяло. Тук тези пичове като луди бегат и между другото и те за стринг, ето дават емералди и за лодка между другото. Ние затова някой път трейдваме с тези пичове. Тук има едно зомби, което те бягат от него като луди, гледайте ги като мухи без глави са. И после се спава тук един айрон голем. Ето тук съм бил аз, Волта беше тук и после тук написах Кнапинг мечтаеше да беше тук. Както и де, той наистина е бил тук момчето, не си е мечтал и избила кравите. Сега една друга ферма, която е доста далеч. Вие между другото я знаете. Следващото видео, казвам ви. Какво? Няма да спаси. Какво? Какво ще правиш с громит, не чух? После се чуда как ми е върнал книгите, брат. Той пича ми е убил всички крави, нормално да ги върне. Да, между другото, громит Снупи е един от шулкарите на Снупи, там имаше книги. Трябваше да ги връща момчето. Значи, ето я фермата за стринг на Снупи. Аз я прекопирах дизайна, тя си работи перфектно. И сей той тук в мазето трейдвате и между другото дава до 30, до половин стак емералди само от един такъв. Нали, стига някой да не е трейдвал преди това с него. Мисля, че това са фермите. Има още една. Какво? Между другото, тук с Снупи до някаква степен започнахме ферма за драунери, тъй като аз имах лудия късмет, първия драунер, който убивам през живота си, с тризъбец имам предвид, да ми дропне тризъбец и момчето не му се падна и трябва да построиме. Не се виждах височината, мисля, че беше до 200 височина. Сега съм на... Повече от 200. Сега съм на 71 височина. Добре, повече от 200. Тук трябва да построим един голем воден басейн. И тези пичове падат през някакви табели. Умират в ужасни мъки от Снупи. И има някакви 0,5% шанс, а т.е. 1% да му се падне трайдент. Но при толкова голям басейн би трябвало да има около 30 или 20%. Сега късно вечерта влизаме в Нощ в музея, знаете филма. Ето е първата картина, това си оригиналния Громит. Ето, Громитчо. Тук е лава Громита, той е супер брутален. Между другото, тези двете съм ги правил аз, това е на Громит първия. И ето тук е, между другото, Громит го кръсти Енд Громита, ама аз го кръстих Nether Portal Громит, защото ми напомнят за тези завъртулките в Недъра. Нали, на Nether портала. Ето тук, в тази стаичка имаме стъкления Громит, който ако така го погледнете, ето тук отдолу сякаш като някакъв дух, който иска да ви погълне, буквално има едни като сиви кръгове под очите, е супер зловещ. Но между другото е супер готино как го е направил Громит. И очаква се да сложим още картини. Сега вълната, която печеля там от овцете, между другото за тези големи размери на картините не стига много, пък и не ми хрумват някакви оригинални картини, но вярвайте, скоро ще има, нали, ще е доста пълен музея. Сетих се, Громит, че има и ферма за ендърмени. Секунда да ви я покажа и нея, ще отнеме някакво време. Волт, ти отиваш сега към портала, нали? Да. Споко, за хората е 0,1 от секундата, за мен е към 10 минути път. Добре, влизаме. Фермата трябва да е в това нещо. Ама аз трябва да стигна като пешеходец. Това много яко е станало. Мале! Това работи! Да, страхотна ферма. Спокойно, чакай да сляза. Мале, колко експи, това е лудо. Пътя на фермата е направен от розови листа. О, мага! Хора, виждам фермата. Това е лудо. Ако погледна Ендермен от тук, какво правя? Няма как да го погледнеш, споко. Добре. Мале, това е най-добрата ферма. Браво, Громит, поздравявам те. Значи фермата ти за крипъри е ужасна, ама тая е много добра. Да. А Волт, ти не показа фермата за крипъри. Горя. Аз те ударих ли без да искам? Да. Меч ти бие на много места демидж. Добре, това е много добра ферма, Громитчо.
Много ме кефи. Брат, и колко Гледайте пердел, го, човек! Вижте Снупи, човек, той има някаква като кълбот секспил около него. Той почва еволюира, момчето, вижте го. Хора, с ето това. Правим ето така. Ето, вече имаме часовник. И ето тук. Ще следа часа. Хора, между другото, се сетих за още една ферма, която съм скрил ето тук и само аз знам за нея. Да, малко е надълбоко, но ето тук имам ферма за лава. Вижте колко много лава имам тук. Взимате една кофа и ето така взимате лава и ето тук отново капе лавата. И работи супер ефективно. А ето ми ги двата шулкъра, които Снупи успя да ми спаси, между другото, онзи път, когато умрях, така че много съм му благодарен. Хора, пишете имена на кучетата ни. Аз ще си избера едно от имената, които вие сте написали, така че пишете имена на кучетата ни. Хора, мисля това да от клипа. Показах ви всички ферми. Абонирайте се, лайквайте и от мен Волта, Снупи и Грумит. Чао!